Здравейте! Добре дошли в нашия вебинар. Днес сме в така доста приятна компания. Ще си говорим за програматик рекламата и как да я прилагате в успешно във вашия бизнес, във вашата маркетинг стратегия, заедно с Христо Николински, Country Manager на eTarget България. И всъщност като за начало може да се представиш накратко ти какво правиш, нали, за компанията, докато изчакваме хората да се съберат в лайфа ни. И също така преди това да кажа, че да ви окоръжа да задавате въпросите си, очакваме, коментирайте, задавайте, дори след края на видеото пак ще ви отговорим, но ще е хубаво сега да задавате всякакви въпроси, които ви интересуват, за да се получи интересна дискусия и да ви отговорим на момента с специалиста, който е тук. Здравейте от мене. Да, както каза и Дарина, Христо се казвам, управител съм на eTarget България от вече 8 години. eTarget е рекламна платформа, програматик рекламна платформа, която оперира и има офиси в 7 държави от Централна и Източна Европа. Като рекламна мрежа е стартирала още през 2002 година, т.е. с доста опит, доста история и натрупани клиенти и рекламни кампании през годините. Това е накратко. В програматик морето, както се казва, и програматик областта, платформата навлиза вече преди около 6 години, така че и там имаме доста опит. Така че с радост ще споделя всичко, което мога и знам с хората, които задават въпроси. Задавайте въпроси. Така че не пропускайте шанса и задавайте въпроси. И да ни дадат тук знак дали те чуват добре. Да, защото не знам дали всъщност може би е така малко да... Ето така. Добре. Аз вече ти ще присворя по-високо. Приближа към микрофона. Писто джентълмени за това така. Да, се включват хората. Аз съм се заредила тук всичките устройства. Още едно устройство искаш да взема. Не. Сега, добре. Ами може да започнем с това да ни разкажеш какво е програматик рекламата и да, как може да я използваме и прилагаме. Добре, накратко, ако трябва да обясня накратко, за да е по-ясно на хората, програматик реклама означава възможността да купувате и продавате всички видове рекламни кампании от едно място. От един интерфейс, така да се каже. Тоест, дали това ще е дисплей реклама, дали ще е видео реклама, native или пък съвсем нови формати като аудио, например, реклама, дигитална аудио реклама. Цялата онлайн рекламна екосистема е вече свързана и може да се купува от една точка. Какво значи това? Ще се опитам да дам една такава аналогия с това, което представлява интернет в днешно време. Интернет в момента... Само извинявай, да? Пишат ми, че звукът е много тих, така че... Трябва да си по... Може би още по-близо до микрофона. Трябва да говориш така по-висок, гръмогласно. Да. Гръмогласно, да, надявам се, така е по-добре. Ще се опитам да вижда. Да, така ли това? Дайте дали е по-добре. Добре. Това, което казах е, че аналогията, която може да се направи, е с интернет в момента. Интернет е нещо, което има милиони и милиони потребители по цял свят и стотици хиляди доставчици. Всички те са свързани в тази мрежа и може да отвориш всяка интернет страница, където и да е по света, но ти не си даваш сметка как това се случва. Преди години не е било така. Преди години са били нужни... всеки може би помни дайлъп интернета. И устройствата, които са били нужни, за да се свържеш и да отвориш интернет страница. Сега в момента може да го направим от всеки телефон, от всяко място. Има сателити, които помагат за това нещо. Тоест технологията така се е развила и помогнала, че ние може да ползваме интернет почти от всякъде. Значи да оставим устройствата, които имаме, нали, вече и ходилниците ни са свързани с интернет. Тоест, това е такава аналогия, която се надявам да бъде разбираема за това какво представлява и как работи програматик екосистемата, рекламната екосистема. Друг пример, който ще мисля, че ще е полезен и по-близък вече до това, което всъщност разбираме по програматик реклама, е, че преди, може би 5 години, единственият начин да се купи реклама в мрежата от сайтове на Google беше да си направиш акаунт в Google и да рекламираш там. По същия начин, ако някой искаше да рекламира в нашата мрежа от сайтове, трябваше да си отвориш акаунт при нас, да качиш рекламите и да го направиш. В момента това нещо вече не е така, т.е. свързани са и двете екосистеми чрез една програматик платформа като eTarget, имаш достъп до десетки мрежи от рекламодатели. Това е малко по-техническата част, че в програматик екосистемата има най-общо казано две страни. Едната са платформи, които обединяват интернет сайтове
и ги, и ги правят достъпни за различни рекламодатели, а от друга страна са платформи, които обединяват рекламодатели и осигуряват интерфейс, който те да достъпват до другото медийно пространство. Нали, това е така по-технически, ако трябва да говорим. Надявам се това да е било така ясно като пример и да дава хората да са го чули. Ако не е, да задават въпроси. Да, да задават въпроси. Да питат. Добре, може би сега да отидем в тази насока, ако един бизнес иска да приложи програматик рекламата като част от маркетинг стратегията си, може би да outline-ем тази хубава българска дума. Какви са предимствата за един бизнес, който използва програматик реклама? Ами предимствата са много. Ако трябва да дадем някакъв пример за това къде е хубаво да се прилага, винаги може да започнем от този маркетинг подход, като разглеждаме как разглеждаме процеса на покупка, така наречената AIDA фуния, т.е. awareness, interest, desire и action. Програматик е толкова, програмата, рекламата и начинът, по който се купува това медийно пространство, дава толкова възможности, че ние можем да го приложим на всяка стъпка от тази програматик платформа. Ако ни трябва голям reach, обхват до потребители, имаме инвентар, който е огромен, тъй като не сме ограничени до една рекламна система, една рекламна мрежа, а имаме десетки на разположение. Тоест, ако използваме дисплей реклама, за да имаме по-голяма популярност и по-голяма awareness, може да го приложим, да. Ако пък надолу по фунията искаме да събудим повече интерес и желание за покупка от потенциални клиенти към наши стоки, може да използваме видеореклама, може да използваме native формат. Това native формат е този рекламен формат, който естествено се слива със съдържанието на сайта. И разбира се, последната точка може да използваме и ремаркетинг, който пак не е ограничен до една рекламна платформа или система, например както в Google или в Facebook. А ние ще гоним потребителите почти навсякъде в интернет. Надявам се това да дава някакъв пример. Да. Не, аз исках да кажа точно, защото нали, един друг от въпросите ми беше относно целите, за които може да се използва програматика рекламата, но виждаме, че обхваща така доста голям обхват от това, нали, независимо дали бизнесът иска да има рич, бранд awareness, да прави ремаркетинг, ретаргетинг, т.е. програматика рекламата дава всички тези възможности да се случва. Точно така, точно така. И нали, ако по-конкретно говорим, ако някой онлайн магазин търси трафик, тъй като това не е важното за него, чрез програматик купуване на реклама, той може да опита и със сигурност ще достигне до, може би, много ефтин насочен трафик на неговата страница. Тъй като в днешно време бизнесите, това, което виждам и от опит, все повече са притиснати от конкуренцията, която имат Google или в Facebook, ако използват само един канал. Нали, това е другата точка, която ако разглеждаме програмата като част от бизнес стратегията, защо е хубаво да бъде част от бизнес стратегията, тъй като никога не е хубаво да разчиташ само един канал или на два канала. Насищат се, тези платформи се стремят да задържат колкото се може потребителите в, например, ако вземем Facebook, за пример, в своята екосистема, но все пак хората са ограничени от. Да, и зависи от таргет аудиторията, която имаш, тъй като в различните платформи имаме различни аудитории, които трябва да се таргетират. Точно така. И е хубаво винаги да има нещо, което да е добавка към това, което хората търсят като ефект. Трябва да се тества, трябва да се пробва, за да се види. Пак ни дават сигнал от апаратата, че сте много тихи. Значи сега ще спи една глътка вода. Я ще спи една глътка вода. Пусни този хубав глас. Аз тук нещо искам да добавя, това е от гледна точка така на маркетинга като цяло, нали? Да. Че е доста правилно това, то не е доста правилно, ти се разбираш, трябва от 8 години, забележете, Христо е 8 години се занимава с това нещо, това е, аз съм сигурен, че много хора за 8 години са сменили 8 работи, даже ако не и 18, така че това е само по себе си е показател колко ефективно е това, което правите вие и таргет. И тук искам да кажа нещо друго, това тръгна също да казвам, че е много важно наистина. Много от нашите клиенти, нали, повечето от тях, които идват при нас, те наистина имат нужда от реклама минимум в два канала. Да. Мисля, защото един потребител как се държи в интернет, какъв бихейвиер има, следния. Влиза във Facebook, лайкне 2-3 снимки, почати си малко, я в месенджер може да няма Facebook, излезе. После отвори Google да види нещо. След това влезе в YouTube, да погледа малко господари на ефира, да се позабавлява, да гледа малко там. Те вече са на уеба. Да, те са на уеба, да, господари на уеба. И всички тия неща, какво дават сами по себе си като знание, или пък после ще почете малко новини в някакви
медийни платформи, да не казваме сега, да не правим реклама, нашата голяма аудитория тук ни гледа, но какво става? Той е потребител, той циркулира в различни платформи, точно това, което казвате, той отива гледа видео, после отива чете новини, после отива клюкари, после отива гледа снимки, лайква, шерва. И таргет дава възможността, когато се пусне една кампания, тази кампания да е навсякъде. Защото естествено ние, когато правим реклама, дали ползваме някакви други канали или не, ние трябва да управляваме консистентността на всички тия неща по ефективен начин, така че да не става, как сега тук ще ви помогнете вие, дискрепанси, такъв инконсистенси в меседжа. Неконсистентност. Да има, примерно, реклама, която казва, примерно, минус 30% до неделя, да е валидна в един канал, а в другите два да тече, ние сме най-уникалната компания, купи си от нас. Тук има вече разминаване на value proposition в конкретната кампания. И такива платформи, нали, като ваша, тук ти много по-ефективно ще обясниш как и какво точно правите, мисля, че имат страхотен value на всякакви такива бизнеси, въобще продукти или услуги, които искат да рекламират. Я да ни дадат знак сега, дали ни чуват. Точно така. Сега това, което е свързано, може би, с някои от темите, които сме били заложили, но много хубаво ти ми даваш повод да кажа, като пример да дам, как може да използва това един бизнес и то малък или сравнително, или среден по размер. Използвайки такава платформа като eTarget, ние може да използваме, за да достигнем до потребителите си и съответно да ги отбележим, да съберем тази аудитория, тъй като това е много важно за всеки бизнес, без значение дали това е e-commerce или пък стандартен бизнес, който трябва да има връзка с клиента, да се последващи срещи, оферти и така нататък. Ти имаш нужда от това да си винаги top of mind, винаги да си близко до твоя клиент. И това, за което може да се използва, и това е като пример, само искам да го дам, е един от примерите, които е добавена стойност и толкова и нещо еволюционно ново, което ако може да се каже, е ако събираме тази аудитория от потребители, които посещават нашата страница, използваме такава програматична платформа като нашата, ние след това имаме възможност да достигнем от тях не само с дисплей банер реклама, не само с видео, ами вече може да достигнем и с различни формати, като Native, който споменах, с аудио реклама, т.е. може да си представите колко е ценно, ако някой е бил на вашия сайт, след това да чуе, докато е слуша музика в Spotify, да чуе пак за вашия, за вашия бранд. Още един канал. Още един канал. Spotify, да. Точно така. И нещо интересно, което е свързано с програматик като цяло, на Запад има такива платформи, които позволяват на своите клиенти да купуват реклама не само онлайн, ами може да купиш чрез един интерфейс, седейки зад компютъра, може да купиш реклама, където да се пусне по радиото, по стандартното радио. Или пък да пуснеш реклама, която да е на аутдор, на билборд. Така че това са само малкото примери, как и за какво може да се използва програмата като канал. А на мен ми е интересно, тъй като каза, че след това може да се прави ремаркетинг и ретаргетинг, какви са аналитики с инструментите, които се използват и прилагат, за да се прави след това по-таргетирано рекламиране в историята? Аналитик инструменти, сега най-използваните знаем, ако са Google Analytics. Mm-hmm. Тоест, това програматик като начин на купуване на рекламата, като програматик като термин означава автоматизирано купуване на реклама. Mm-hmm. Тоест, купуваме медийното пространство автоматизирано от една точка, както казах. Пак малко. Още ли? Ами... Ти говориш толкова интересни неща и после започваш ти всичко да ги... Имаме въпрос, но първо да се довърши. Супер. Да говорихме за това, за какви аналитик инструменти. Програматик не дава конкретно аналитик инструменти, но програматик като технология дава възможност ние да сегментираме своята аудитория, т.е. чрез качване на елементарен тракинг код на страницата на нашия клиент, който използва тази платформа. Той може да сегментира хората, които са посетили страницата, която, не знам, ако говорим за някакви големи бизнеси, които са гледали определени машини, други са гледали по-малки апарати, ако е e-commerce, нали, там е най-лесният пример, тези, които са гледали дамски дрехи, тези, които са гледали мъжки дрехи. Но това е нещо стандартно, нали? Това не е нещо революционно ново. Новото е това, което и големият плюс е това, което казах, че вече през различни канали, с различни формати, може да достигнем до тези хора неограничено в интернет. Тоест, инвентара е неограничен. Рекламното пространство, а инвентар е малко такава дума.
нали, за маркетолозите е ясно, но... Ние си поговаряме с едни такива термини, дето хората ни се чудят, какво значат тия работи. Гледам да избягам от това, но някой път не спрям. Тоест рекламното пространство, до което може да достигнем, е огромно. Много интересен въпрос, да. Между другото да го видим. Споделим. На Снежана Савова, здравей. Тя пита, може ли да споделите повече за аудиторите, защото ние нямаме готови събрани. Има ли вариант да ползваме вашите? Това е много хубав въпрос. Аз не бях се приготвил да говоря по темата, но да. Програматик, някои програматик платформи, ние в частност, събираме информация за потребителите и тяхното поведение онлайн. На база това какво те разглеждат, какви линкове кликат, какви реклами кликат. И сме сегментирали някакви базови аудитории или пък някои не толкова базови. Тоест могат да бъдат много големи като хора, които се интересуват от здраве или хора, които се интересуват от не знам, новини и новинарско съдържание, което е още по-широко. Но могат да бъдат и много специфични като хора, които се интересуват от кредити, хора, които се интересуват от финансови новини и съвети или пък хора, които се интересуват от депозити. И това са примери, реални примери от аудитории, които може да се постигна. Така че като начало, значи винаги най-ценната аудитория за всеки рекламодател е неговата собствена, неговите клиенти. Но точно това, което пита и Снежана, доколкото си спомням, е това как да започнат. Все пак, когато нямаш аудитория, ти трябва да започнеш от някакво, как да кажа, един по-голям пул, от който да вземеш тези, които са... Така рекламни кампании, които нали, нямат така наречения бар персона или профил на купувач, винаги се започва от по-широката аудитория и след това анализа се стеснява. И... Да. Така че програматик като платформа и конкретно нашата e-target платформа също го предлага това нещо. Много са нещата, които могат да се ползват. Ако е интересно за рекламодателя, той може да таргетира определени категории сайтове, т.е. да избяга от аудиторията, ами ако продукта му е по-специфичен и той иска да се показва само на не знам, здравни портали, които се предполага, че се посещават от хора, които четат нещо. Има ли интерес от неговия продукт? Да, може да го направи. Тоест, от гледна точка на опции за таргетиране и за достигане, наистина има пълния рейндж, пълния обхват от неща, които повечето хора биха ползвали и им трябват. Аз тук бих... Надявам се да съм отговорил. Да, на Снежана да й кажем нещо, че много това, което Христо каза, е супер, но наистина това, той не знам дали чухте като каза, че нали, трябва да ползваш това аудитория. Много е, защото като се сещам, тя каза, може и да ползваме вашите. Нали, той много правилно каза, може, но това не е начинът, по който вие ще реализирате. В смисъл, тази платформа трябва да хване някаква група от хора, които той прекрасно ги описа. Да. Нали, обаче трябва вече да тя да стане тая ваша аудитория. Много клиенти идват при нас и казват, ами ние може да ползваме вашата система от платформа от имейли, примерно. Да. Може ли тук на. Аз така ще се изразя на Куцо, Кьорово и Сакато да му дадеш всичко. Ами няма как да стане, нали? Това е много лошо в маркетинга и много хора бъркат. Но задължително трябва да се почне от някъде и е хубаво, нали, че пък вие имате тая сегментация на индустрии. Това е много хубаво, че го казваш и ще си позволя само малко така да се отклоня на конкретно темата, но това пак е в темата, естествено. Е за това хората да разглеждат аудиторията, която събират и кампаниите, които правят, например за набиране на потребители, дали ще чрез дисплей реклама, дали ще Facebook реклама, какъвто и да е канал, да разглеждат тази кампания като начин за събиране на аудитория и тази аудитория да разглеждат като база за таргетиране на своите последващи кампании. Тоест, ако ние изхарчим едни пари за реклама, вкараме трафик на своя сайт или пък посетители, нали, аз винаги искам да правя разделението, тъй като хората много често нали, мислят само за онлайн магазин, когато говорим за такава реклама, но за всеки бизнес докараме хора на нашия сайт, те са запознали с това, което предлагаме с нашите услуги и това, което имаме, тъй като може да предлагаме някаква услуга, която абсолютно е офлайн, просто хората трябва да се запознаят с нея. И след това не използваме тази информация за следващата кампания, т.е. за напомняне след няколко седмици, след няколко месеци и така нататък. Т.е. ние даваме много пари, които след това просто изхвърляме. Знаеш ли интересно нещо, се сещам, че ние имаме тук някакъв път клиенти идват в офиса, правим консултации, говорим и така нататък. И на тия консултации, част от тях, да не казвам, че преобладават, но някаква част от тях казват, ама мен не ми трябва те да ми знаят бранда. Ама мен не ми трябва те да ми познават. Аз не искам да изграждам връзки с тия хора.
И ние казваме, чакай, тук... Не искам лоялни клиенти. Не искам лоялни клиенти. Аз като чуя, не искам лоялни клиенти и тук с екипа като коментираме и аз направо съм в шок, викам, ама чакай, ти искаш да похарчиш $1 и искаш с $101 да имаш един клиент. А точно това, което ти каза сега, $101, той може да, освен че този един клиент може да купи 2, 3, 5 пъти, а освен това може да е препоръча на някой друг. В смисъл, репликацията на този $1 може да е необятна, нали? И мене ми навежда на мисълта, когато има такива клиенти, които не искат да имат лоялни клиенти, или казвам наши клиенти, които не искат да имат лоялни клиенти, е просто, че продукта им е с много лоши характеристики. И дали е измама, дали е нещо друго, дали пък е нещо такова, но не препоръчвам и ние нямаме такива клиенти, с които работим. Абсолютно на всички бих желал да кажа това, което той. Христо каза, не знам, сърцето на маркетинга. Да. Изграждайте доверие, изграждайте дългосрочна лоялност, ползвайте тия аудитории, не е просто изхарчиш едни пари, както каза и абсолютно някакви продажби един път, два пъти в годината за случаите. Имаме още два въпроса. Супер, благодарим ви за въпросите, продължавайте да ни задавате. Браво, браво! Христо е дошъл специално за вас. Надявам се ме чувате вече, така да. Че ти дигна така децибелите. Стефан Христов пита, правите ли кампании и в чужбина, по-точно за САЩ? Мерси. Много добър въпрос, тъй като бях си го набелязал като нещо, което да говоря, свързано с възможностите, които дава такава програмата реклама. Хората по този начин могат да управляват своите рекламни кампании навсякъде по света. Тоест и най-малката компания може да работи и да рекламира своите продукти в САЩ, в Германия, ако искаме, на топ сайтове. Mm-hmm. Тоест, тази взаимосвързаност, ако се върнем към аналогията с интернет, позволява това нещо, чрез платформите, които са достъпни, ти да управляваш кампания навсякъде по света. Нещо, което хората все още не си... Аз съм сигурен, че хората масово не си дават сметка, нали, за това нещо. И много от тях, това от контакти с клиенти го виждам, са очудени, когато са засекли или пък видят реклама на някакъв международен сайт, на друг бранд, на нашия бранд, тъй като ние ретаргетираме своята потребителя. Правите се реклама, да? И това все още очудва хората, така че от тази гледна точка това е уникален начин това да го направите и да го направите по най-достъпния начин. Това, което пропуснах да кажа, е, че когато използваш такава програматик платформа, ти поради естеството на това, че ползваш различни начини да достигнеш до определена медия, до определен сайт, ти купуваш на цената, която е най-достъпна за теб, която в реалност е най-добрата за пазара. Тоест, има една естествена конкуренция, която ако ползваш само една рекламна мрежа, нали, е много по-трудно да се постигне. Когато ползваш десетки такива мрежи да достигнеш до едно място, оптимизираш аз. Аз се взетих точно това, което каза, че ние като правихме един кампания, един приятел вижда, видях тук едни ваши работи на BBC сайта. Там, как сте ги пуснали на BBC сайта? Вика, с BBC ли работите? Значи маркетолозите масово не си дават сметка. Масово това е нещо, което за тях идва като даденост, но за хората, които все още и за обикновените потребители, за обикновените клиенти, това е нещо. Да, как така пускаш реклама BBC? Просто това, което ти обясня, точно това нещо. Може да е навсякъде. Наистина. Супер. Така че да, това беше дългия отговор. Казвайте дали сме полезни с отговорите. Да. Да. Уважаеми зрители. Уважаеми зрители. Следващия въпрос е от Радостина. Здравей. Тя ги праща поздрави и въпрос. Здрасти, тази платформа може ли да бъде полезна на мама блогър като мен? А Радост има много готин блог. Да, има YouTube канал. Радост на мама. Влезте, вижте, четете. Да, да, наистина. Ами наистина, краткият отговор е да, може да бъде полезна на всеки и за целта, която трябва. Тоест, ако конкретният човек търси по-голяма популярност, може да постигне такава по-голяма популярност, като има по-голям експожър, yeah, такава дума, но по-голямо представяне пред аудиторията. Ако пък цели нещо по-конкретно, т.е. да достигне по-нишово до хора, които са родители или по хора, които са по някакъв начин свързани с майчинство, разбира се, и деца, може да достигне до по-такава нишова аудитория. Mm-hmm. Така че наистина може да бъде полезно с всичко, което може да потреба на такъв продукт или пък в случая блогър. Да. Така че да, мисля, че може да бъде полезно наистина.
Ами, надявам се да сме отговорили. Да, кажете дали сме отговорили, задайте други въпроси. Нещо интересно, което се сещам аз е примерно, защото много клиенти естествено като дойдат, като им разкажем какви интересни и хубави неща може да прави интернет, и уеб, и уеба, и уеба какво мога да прави, така наречен. И се стига до момента колко струва. И естествено ние, нали, сега това са много специфични детайли по индустрия, ниша, бизнес, цели, има бизнес, който иска да удвои оборот. Yeah. Естествено, нали, и така нататък. Ние винаги даваме рейндж, примерно, може да стартираш и с $500 да правиш нещо, и с $5000, естествено, зависи какво целиш. Какво е твоето мнение, горе-долу, какви суми трябва да се похарчат за такъв тип кампании, за да кажем, примерно, един онлайн магазин, който има продуктов портфолио от 10 000 артикула и продава на един пазар, една държава примерно. Аз това някой като ми каже да отвижа оборота си, ми звучи някакви такива детски желания за дядо Коледа подаръци, нали? Няма нищо конкретно зад това желание и се очаква от нас да го направим, което може да струва в пари. Какво мислиш ти примерно, ако така сложим нещата, да има 5 до 10% ръст на продажбите на квотър? Което е реалистично, според мен, за да се прави ефективен nurturing на existing loyal database, клиенти и да се изгражда нови. Имате ли опит, съществуващи клиенти, или имали ли сте, или пък подобно нещо, което мислиш просто да дадем showcase, case study някакво, какви пари трябва да харчи един бизнес, за да генерира повече пари? Такъв ми е въпросът. Не знам дали ме разбираш по моя идея. Аз те разбирам, обаче, наистина, колкото и на, може би на аудиторията да им се иска някакви точни цифри да седат. Те винаги искат, да. Много да. Зависи от това, дори като кажеш онлайн магазин с такъв брой артикули, аз пак ще се върна на, и ще бих попитал клиента, окей, но какъв трафик гонеш? Тъй като ако си онлайн магазин, ти ще се интересуваш най-вече от трафик към своя магазин. И оттам бихме тръгнали. Ако той иска просто да тества, може да започне и с 1000 лева. Обаче ако иска нещо да направи с по-голяма аудитория, т.е. да заработи така, че да събере аудитория, която да използва последващите кампании, или пък си има конкретни цели, които гони, знае, примерно, друг начин, по който подхождаме, казваме, вие знаете средно вашия трафик, колко посетители ви трябва да направи една покупка. И ако той иска много да, правилно, да, и той ако иска да дигне с 50%, това значи, че трябва да докара N на брой. Ако има historical data, точно така, която мога да анализира. Много е важно той това да го има. Да. Много е важно това да го има, нали? Не може да искаш да стартираш за секунди да стане чудеса. Да. Ако нали, той иска да тръгне от там, от момента за увеличаване директно на продажбите, бих попитал така и оттам вече бихме направили конкретно предложение или план. Какъв е обема, който би трябвало да заложи на месечна база или пък по-дългосрочно, за да увеличи тези продажби. Така че това е, надявам се да... Много относителен въпрос, аз знам, да. но исках да го дискутирам, защото е много, много такъв наболял тема на разговор на всякакви клиенти. Да. Тук пак е важно кои са пазарите. Примерно имаме клиенти, оперират в България и казват, ама аз сега като се замисля искам и в Гърция, и в Румъния. Ама там цените са други, точно да. Това, което ти предния въпрос говори, ако сте слушали Христо показа, или пък ако искаш отидеш в Германия, там пък може абсолютно. Да е два пъти по-евтино или три пъти по-скъпо, не, нали? Точно така, да. Точно всичко така. Е много, много, много относително, но това, което казвам и доста допада, като да. Не се бях замислил, да. Че нали, такъв поглед, ако имаш historical data, наистина може да... Може да започнеш от там, може да се започне от там, естествено, всичко е range. Сега много често имаме клиенти, които искат да започнат, искат да тестват, ние казваме някакъв план, нали, на база на техните желания, обаче те веднага казват, ама това е да речем нещо, което не може да отделим, или пък нашия тестови бюджет е един какъв си. 200, тоест, да. Те не го, да, много често да, не започват с това какъв е обикновения тестовия бюджет, трябва малко да свършим така работа, за да достигнем до това. Да. Но няма значение, да, те си имат някакъв тестов бюджет, ние казваме, окей, ако това искате да тествате, е хубаво да пробвате едно нещо от всички тия неща, за да не има смисъл. Да видите, не може да имате и видео реклама, и банер реклама, и ремаркетинг, нали ще изберем. Ако имаме само ремаркетинг, да съберем аудиторията, да облъчим с, нали, ако имаш малък бюджет, да облъчим на различни канали. Т.е. това е много хубавото, че вече тук може да, както вече дадох веднъж пример, но пак ще го повторя, може да бъдеш на различни места, с различни формати и хората наистина за тях, за обикновения потребител, това ще бъде вау. Това ще бъде вау. Той ще вижда да... толкова много съдържание. Вижда и чува, например, ако нали, се върнем. Ако е на аудио, да. Да. Не, аз нарочно го натъртвам това нещо, тъй като това е като друг канал, все едно, че да си по радиото едновременно, все едно, че да си посетил сайта на
N неопределен клиент, след това да чуеш неговата реклама по радиото, докато си в колата. Да, нали, това ще е... доста... Примерно, нали? Това е едно някакво се го изследва. Да, да. Мишлено да ти каже, абе, купи от този продукт, той е много хубав, как ти, лук ли си, как така да купуваш? Същността си е така, обаче да. Да, да, това е страхотно нещо и рекламата, въобще автоматизацията, в егата, в която живееме. Може би се питат хората, от кога съществува това нещо? Дали го е имало 1995 година, когато дайлът беше толкова интересен, трябваше да си пускаме парички? Всичко стартира някъде преди близо около 6 години. Почва развитието на такива платформи, които казах, които са независими и почват да обединяват големи медии или пък започват да правят платформи, които да са достъпни за различни рекламодатели. И връзките стават двупосочни, т.е. много връзки от едната и от другата страна. Така че за 5-6 години нещата толкова много бързо се развиха, че няколко числа само, 65% от брандовете и компаниите в Европа, средно това е проучено на ЯП, използват някакъв начин на програмати купуване на реклама. Много голям. За щатите това процент е над 80. Като тук, разбира се, включва и това, което казах. Може програматик и това автоматизирано купуване на реклама може да бъде използвано и за това ти вместо да изпратиш по имейл да изпратиш своите банери на определен сайт, който искаш да работиш, вече можеш да го направиш и автоматизирано. Тоест, той има платформа, ти имаш платформа, интерфейс, който да ползваш и можеш да го направиш. Така че за това процента на използването на този начин на автоматизирано купуване на реклама става все по-голям и расте наистина в големи граници. Така че само за 5-6 години. Ти що казваш това нещо, нали? Надявам се да сте чули, Христо, какво спомена за щатите. Ами, май не се чува пак отново много добре, но. Опитваме се да дадем така. Просто да. Добре, само аз не се чувам. Това ли е... Това ли е... Да, вероятно всички... Ами, най-вероятно, нали, те се интересуват това, което... Те си тук, си си тук интересни. Айде, че имаме цели три въпроса от Андрей. Добре, значи някой е чул нещо, надявам се. Е така, я кажи нещо хубаво, кажи... Купете си рекламата. Просто трябва по-високо да говорим, наистина, да. Да, Андрей има така доста... има три цели, три въпроса, които са по-технически насочени според мен. Да пуснем PayPal за платена консултация на Христа. Значи, първият въпрос е, под Programmatic платформа, предполагам, имате предвид, че и таргет е DSP платформа. Да, това са вече тия по-технически въпроси, които аз бързо да ги... нарочно не го засягах. DSP платформа, това накратко е Demand Side Platform, т.е. хората, за да не го превеждам, това е платформа, която използват рекламодателите. Така че да, и таргет в същността си е DSP платформа. Но, от друга страна, ние сме и SSP платформа, тъй като работим и с издателите, което е Supply Side платформа. Накратко, платформа, която обединява работа с и медии, които работят. Вие сте пресечна точка на търсене и предлагане на реклама. Има такива платформи, има платформи, които са само едното, има такива платформи, които са само другото. Има и такива като нашите, които са хибридни. Вие сте хибрид. Да. Супер. Отговорихме ли, чули ни, приятели? Надявам се, скъп, да. Андрей Петров. Да, аз го познавам даже. Ага, супер. Той се занимава ми с това. Другия въпрос е, притежавате ли собствено DMP, в което съхранявате данните си? DMP? давай, след това са хората. Е Data Management Platform. Преведено това означава платформа, която дава възможност за управление, сегментиране на аудиторията и на информацията като цяло. Тоест, ти можеш да налееш някаква информация, имаш, например, събрана своята аудитория по някакъв начин, наливаш я, нали, образно казано, да, в тая DMP платформа и използваш DSP-то, за да гониш тия потребители навсякъде онлайн. Идва SSP-то, да. Ползваш. Да. Ние ползваме нещо, което е мега вариант на DMP. Това, което се опитвах да кажа с възможността за сегментиране на своята собствена аудитория, да ползваме на тези данни, да достигнеш до тази аудитория до различни потребители. DMP в истинския смисъл на думата, който може би човек има предвид. Нали, това са много ограничени такива платформи, които се използват от, например, разни западни платформи и западни такива мрежи. Имаме вариант на мека. DMP. Добре, и третия му въпрос е, март месец Google обявиха, че тяхното DSP минава на First Price Bidding от Second Price Bidding. Според вас как това ще се отрази на Media Buyers или рекламодателите? Значи, това е доста специфично. Не знам, аз мога да кажа. Ще гледам да е накратко, тъй като едва ли някой, освен Стефан,
Може Андрей. Андрей. Андрей, ох, извинявам се. Андрей, Стефан. Андрей. Мария, Гергана, да. Петър. Значи това ще се отрази от една страна с повишаване, това е което са плановете и възможности, повишаване на цените, които големите, тъй като това важи и за големите рекламодатели. Това са вече, да, сериозни големи. Най-вероятно ще се отрази с повишаване на цените, които те ще плащат, тъй като Google в момента се опитва да се да отговори, не да се проговорим, да отговори на една нова тенденция, която се нарича header bidding, което е съвсем нещо, пак е свързано с програматика и рекламата, която пък се отнася за самите издатели, как те успяват да монетизират, да увеличат приходите си от реклама. И по този начин Google това, което се опитва да направят, е да дадат оптимизация, да оптимизират приходите, които имат медиите, така наречения first. Може би е добре да обясним какво е това, защото просто хората най-вероятно. Ами мисля, че ще е много, много сложно да го направим това нещо. Просто предпочитам да го направя така, че всичко е свързано с начина, по който се бидват и се купуват импресии, рекламни импресии. По този начин. Импресии, това, това е колко пъти хората ще видят. Точно така, ние по-късно се опитаме да го. Да го обясним. Да бидваш, значи да залагаш някаква цена, ти примерно си сложил, че максимум имаш $1 на ден, да плачеш за някакви сумички, и те, ако ти идват думичките по 10 цента, значи 10 думички ще си купиш, 10 клика. Точно така, в програмата някакво система. Гледаме да го обясним. Там говори, там е за цена на за 1000 импресии или на импресии. Тоест там бидваме, ние сме готови да платим $1 за 1000 показвания на нашата реклама. Показвания. Показвания. Да. Така че по този начин, когато се бидва, ти ще биднеш с цената, която си готов максимум да платиш. Така да го обясня най-накратко. А не с... Ако имаш конкурентна компания, тази, която е плаща, например, 50 цента и ти плащаш $1, иска да се покажете на един същи потребител, ти ще платиш 51 цента. Обаче в случая това, което Google спита да направят, е да платиш с тази, която е твоя максимум, т.е. $1. Един вид, да отговорим на нашия приятел, че Google иска да прави повече пари. Значи това е елементарното нещо. Това е иска бизнес да модел, който... Да. Да, но все пак иска да оптимизира и това, което самите медии, които работят с тях, да получават повече пари, за да са още по-склонни да работят с тях. Но това вече е свързани с много други неща, като самата екосистема и други тези платформи независими, които пък работят също с тези медии. Такива неща, които... Да вижда мисълта, между другото тук искам да отворя една много кратка, тънка, финна скоба. Гледам напоследък, че в така, не България, но доста, може би България, в региона, има такива интересни теми, курсове и казват, нали, развийте вашия бизнес с безплатен маркетинг. Развийте безплатно съдържание. Направете безплатни кампании. И аз ги гледам тия неща и ми е много интересно, наистина има ли хора, които си мислят, че това е възможно. И ме е много интересно чуя твоето мнение, защото според мен нищо качествено от гледна точка видео, изображение, текст, таргетиране, аудитории не може да е безплатно от гледна точка, че дори твоето време, пък да не говорим, че ако не разбираш колко грешно ще е всичко, което направиш, но ако не разбираш, ти пак ще ти отнеме един ден, ако да кажем ти си стругар, един ден твой стругар да краде 100 лева ли, не знам колко си има стругарите да ни ги обидя или... Но, примерно, аз не мисля, че... Да. Тук играя, още аз не разбирам това нещо, но... за мен това... Той термин безплатно съдържание е малко грешно ползван. И подвежда аудиторията, като я заблуждава, малко като така... Dream, така някакъв се представя, който е утопичен, нали, за маркетинга, който за мен не е... Аз никога нищо тук не съм видял и 10 години занимавам с маркетинг, сигурно. Безплатни неща в маркетинга не виждам, защото ти просто говориш за бидинг. Значи не може най-голямата, най-успешната, една от най-успешните, дай да не кажа, защото някой ще ми каже, Амазон или други, един от топ 4 гигантите в рекламната индустрия в света да засяга тия теми, а тук 1000-2000 души да се седнали да си мислят, че нещо безплатно. Някакси ми звучи като... Сега от моя опит, специално от доста време на такива семинари, които се говори за безплатно или нещо друго, винаги се стига до там, че говорим за много ниско, с много ниски разходи или с много ниско разход на време. Тоест, никога наистина няма нещо, което да е безплатно. Най-малкото, ако говорим за съдържание, което ти сам можеш да направиш, т.е. да хванеш телефона, например, да направиш някакъв клип, че ти пак трябва да се обучиш, да загубиш времето, как да е ефективно, как да го направиш, да го снимаш. Т.е. пак
ще коства. Да имаш телефон. Да. Телефонът не е безплатен. Абсолютно, да, да. Така че, нали, интернетът е. Може би това е много хубав скол. Не, може би много хубаво нещо като тема, за което да привлече внимание. Нали, за, ако говорим за семинари и такива събития. Да, привлича, всеки обича безплатно. Да. Но поне това от моя личен опит, това, което виждаме. Да. Ефективно ли? Да? Аз, това, аз просто твоите гледна точки искам да чуя, нали? Защото аз имам моята, но не искам да я налагам. Да, да. Ми, аз мисля, съм също не съм, че няма нищо, което да е съвсем безплатно. Няма нещо, което да ползваш безплатно. Дори информацията, която можеш да ползваш за, не знам, ако говорим, ако се върнем на темата за онлайн реклама и за таргетиране, пак по някакъв начин ти си плащаш за ползване на безплатните услуги дори на Google. Нали, които са безплатни, ти ползваш със своята информация, която споделяш, която те следят за теб. Така че нищо безплатно няма. Дори... А те после ползват да, тази информация, която струва много. И на big scale, да. Да. И аз един последен въпрос, може би, да, в този контекст да задам. Да не свърши времето. Ами, не, ако има някои още въпроси да задава, лайв сме от 40 минути. 40 минути. Гореща линия. Видеомост. Едно време панорама казаха, че има видеомост. Да, това, което исках да те питам, защото става въпрос, нали, това, че няма безплатна реклама. Реално ние понякога получаваме и такива обжекшени от клиентите, че също, да кажем, защо да плащам толкова за това нещо, тъй като аз мога да го направя за 15 минути сам, да кажем. И в този контекст, специално за програматика рекламата, нужни ли са технически познания и какви технически познания? Може ли сам някой да си го направи? Да, може ли сам някой да си го направи? Значи, ще дам пример с нашата платформа. Тя е абсолютно self-serving, така да се каже. Тоест, човек, ако желая, може сам да се регистрира, да си настрои кампанията и да стартира каквото иска рекламна кампания. Но не е нужно познание в смисъл на това, което в момента, за да си добър в оптимизиране на твоите Google Search кампания, ти трябва да си минал някакъв сертификат. Нали, има фирми, които само с това занимават, т.е. трябва да си толкова навътре, че там са толкова сложни и толкова адванс нещата. Но трябва да имаш някакви базови познания за това как работи онлайн рекламата, но не в този смисъл, че ти трябва да имаш някакво техническо обучение. Трябва да разбираш от маркетинг. Точно така. И от друга страна, ние като компания предлагаме съпорт на такива клиенти, който желая, може да му помогнем с първоначалните настройки, не само първоначалните и самото съвети по време на самата кампания. Да, консултации. Точно така, да се оптимизира, да му дадем някакъв съвет, виждайки какви са резултатите. Разбира се. Всичко зависи от обратната връзка от самия клиент, тъй като не знаем какво се случва от другата страна. Ако не ти каже, не можеш да знаеш. Да. Това, Дари, което каза, много интересно, защото наистина има, да, аз така counter-objection мога да дам. Не са ти нужни 15 минути да настроиш една реклама, ти можеш за 15 секунди да я пуснеш. Да, обаче, може да се наложи 15 дни да работиш преди това, за да пуснеш правилното нещо. Нали? И сме виждали доста клиенти, които пускат към всичко, примерно селектират ги. Джиото да е България. Да. Ами... Да. Да, то това се пуска за 5 секунди, нали? Аз мисля, че дигиталните агенции, тия, които са на пазара от много време, не са на пазара от много време, защото пускат рекламите за 15 минути. Да. Или за 15 секунди, а защото имат изключително много познания по психология, анализ на пазара, таргетиране, бизнес умения, разграждане на фуни, изграждане на брандове, клиентски бази и така нататък. И знаят как да боравят с това оръжие, наречено дигитален маркетинг. Uh-huh. То е едно оръжие, като дадеш на някой, който не знае, може да се простреля. Точно. Да се гръмне, нали? Така че да. Съгласен съм. Ама хубава въпрос, да, говоря, че го. Да, просто да може да са максимално полезни за хората да разберат и тази гледна точка. И доколко е... Не трябва да си експерт, гуру, технически, за да можеш да го направиш. И можеш да получиш съпорт, така че това са основните неща. Доколко ще е ефективно вече? Да, разбира се. Абсолютно. Ще бъде супер ефективно. Супер, ами нямаме повече въпроси. Добре. Ако някой реши да се зададе въпроса след края на видеото, да го зададе, ще отговорим. Христо ще отговори. И да, благодаря на всички, които се зададоха въпроса, които се включиха. Благодарим на Христо, че беше наш гост в това вебинара. А с това ще видим следващата седмица, където отново ще имаме интересен гост. Следете страницата, за да разберете кой ще бъде той. Чао от нас. Чао. Благодарим ти, Христо. Чао, и аз благодаря. Благодарим, чао.